Здравей, България, сега към една история със щастлив край и много благородна. Екипи на две болници спасиха живота на свой колега-анестезиолог по време на работа на лекари от многопрофилната болница Свети Иван Рилски му приложава, защото получава масивна белодробна емболия. А така се налага спешно да бъде транспортиран до болница Сити Клиник. За усилията на лекарите и спасения живот сега ще разберем повече от Василена Гръбчева с тази история. Добро утро! Добро утро! Намирам се пред спешното отделение в болница Сити Клиник. Получихме вчера на редакционната ни поща това писмо, благодарствено писмо. Болница, многопрофилна болница Иван Рилски благодари на екипа на Сити Клиник за положените усилия за спасяване на техен колега. А какво се случва всъщност, сега ще разберем. Първо ще влезем тук в спешно отделение, където се намира пациента. Той се казва доктор Мариан Тодоров, анестезиолог. Вчера по време на работа влиза в операция. Редовна операция, която по принцип извършва, но в един момент му прилошава. Причината — масивна белодробна емболия. Едно много опасно състояние, което всяка минута е решаваща. Бързо изпратена линейка тук от медицинския директор на болницата, професор Иво Петров. Сега ще говорим с него, сега ще влезем и в спешното отделение. Веднага изпратена линейка, заедно с двама негови колеги, двама колеги анестезиолози, които го придружават, защото всяка минута е решаваща, както казахме. Ето сега сме и при професор Златарева, директора, ръководителя на инвазивното отделение в болницата, и професор Иво Петров, човекът, който спасява живота на свой колега. Професор Петров, какво се случи всъщност, след като при вас доведоха този пациент? Добро утро. Всъщност пациента имаше белодробна емболия. Пациента е наш колега, който е един от ключовите анестезиолози на колегите от Свети Иван Рилски, към които аз имам специално отношение, те знаят защо. В университетски болници като нашата, лечението на сложни случаи с сложна сърдечна и съдова патология е относително рутинно. И искам да подчертая, че белодробната емболия не е безобидно състояние, особено в тежките му форми, но когато лечението е проведено на време, а има възможности за навременно интервенционално лечение, ефектът е много добър и прогнозата рязко се подобрява. Много добра реакция, толкова светкавична и на двата екипа болници. Продавам сега отиваме при пациента, за може него да опитам и след това да говорим за всъщност това заболяване и какво точно се случи. Заповядайте след вас. Така, ето го сега и доктор Мариан Тодоров, всъщност колегата, който е спасен от два екипа на две болници. Здравейте, как се чувствате? Благодаря, добре. Какво точно се случи? Около 10 дена не ми беше добре и търсих причините другаде, не там, където са били. И накрая, благодарение на колегите ми от Иван Рилски, се установи диагнозата и светкавична колаборация между двете болници помогна да бъда спасен. Това е самата истина. Как точно спасихте живота му? Какво точно извършихте? Всъщност, аз казах, това за нас е относително рутинна практика. С специален катетър се отива до мястото, където е тромба, където всъщност е възникнала, е мигрирал тромба. И там се прави фрагментация, т.е. раздробяване на тромба, и в него се влива специална материя, фибринолитик, което допълнително разгражда тези фрагменти, които вече са направени с катетъра. Това доведе до незабавно спадане на екстремно високото налягане в белия дроб и незабавно подобряване на сатурацията. Тоест, и спасяване на живота му. Професор Златарева, след интервенция, която извършил професор Петров, какво следваше? Така, за щастие отбелязахме подобряването на състоянието на пациента. Това, разбира се, рефлектира и в добрите му жизнени показатели, неговото самочувствие. Нещата определено претърпяха коренен обрат. Наистина го чакахме готови, с кислорода, с леглото подготвено. Мисля, че става ясно, че сме една болница, която много бързо реагира при такива случаи. Има създаден даже такъв център специален за диагностика, много бързо лечение. Може много важна и превенцията също така. Да, бих казал, че ключово е колаборация. Точно. Мариан спомена колаборация, т.е. колаборацията между болниците и колаборацията вътре в екипа е абсолютно ключова, тъй като обикновено лечението на сложна сърдечно-съдова патология е плод на мултидисциплинарен подход. Тоест колаборацията е изключително важна. Много ключова колаборация между двата екипа. Вие пожелахте да благодарите в ефира на всички. Да. Искам да благодаря на моите колеги, на сестрите, на санитарите от болница Иван Рилски.
на професор Петров, на професор Златарева и на всички лекари и сестри от болницата Сити Клиник. Благодарим. Това е един чудесен финал. Повече подробности ще ви разкажем за този случай в новините ни в 12. Благодаря ти много, Васи. Да, и едно доказателство, че и най-добрите лекари също са хора и също имат нужда от своите ангели, които са лекари.